Здравейте, приятели! Заемете удобно местата си пред малкия екран, защото започва най-щурото предаване не само в ефира на телевизия Планета, а и в целия телевизионен ефир, моята луда сватба с Планета Хера и мен, водещата Бояна. Чезне ден след ден, не долавям твоя поглед, бяга той от мен. Ти ме давиш в лъжите и обсебват те. Не поглежда... Както ви обещахме, това предаване ще бъде посветено изцяло на сватбеното тържество на една от звездите на телевизия Планета – Анелия. За приказно красивата булка Анелия, за сватбените й вълнения, за невероятното и изпълнение на нейното сватбено тържество, вижте, чуйте и се насладете. Приятно гледане! Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш. Не прикривай там лъжите, и то ме обричаш. Тихо любовта ти гасне, бяга тя от мен и потъва в лъжите, гасне нощ и ден. Не прикривам аз гнева. Благодаря ти. Мога само да кажа едно. Това е най-важният момент в живота ми. Сигурна съм, че това е правилният избор, че нещата ще бъдат радостни в такива моменти.
Зная свикнал си да имаш и да си вървиш после. Зная го и аз, и ти, и аз, и много още. Моля да бъде подписан акт за брак. Моля младоженките най-напред. Да бъдете първи, много щастливи. Съгласно закона и обичая и в името на любовта и щастието обявявам брачния съюз между Анелия Георгиева Танасова и Константин Иванов Минев за сключен. Много да се обичат, да нямат никакви пречки. Това зависи единствено и само от тях. Пожелаваме им го от сърце. И дай Боже да са най-щастливата двойка на света. Първо искам да кажа, че страшно се вълнувам. Мога да си представя как ще се чувствам на моята сватба. Какво мога да си пожелая на двама щастливи влюбени хора? Много любов. Нека Господ да бди над тях в дни, които са изпълнени с щастие и с трудности. Нека да са много щастливи, да се народят много деца, имат тая възможност. Да се обичат колкото е възможно по-дълго, защото всички знаем, че любовта идва през голямата врата, пък излиза през ключалката, дано при тях това да не се случи. Да се разбират, много любов им пожелавам, много семейно щастие. Едно детенце им пожелавам, а може защо не и 2 и 3. Искрата пламна още от самото начало, откакто се видяхме всъщност. Въпросът беше дали сме подходящи, дали той е точният мъж за мен или аз правилният човек за него, правилната жена. Но с течение на обстоятелствата се оказа, че наистина сме си родени, както се казва един за друг. Още преди колко да й предложи, ние с нея си споделяхме и аз исках вече да ми стане стиха. Просто я заобичах от първия миг. Много си извинявам, господин Янакиев, тя днеска е болка. В следващия момент Дoko избърза и реши, че трябва да подслади нослето на своята избраница. Уважаеми приятели, Дoko първи захрани своята булка. Това е признак, че във бъдещият им живот той винаги ще се грижи, винаги ще бъде първи, винаги ще поема първи трудностите. Уважаеми младоженци, а радостите и щастието поделите заедно. Аплодисменти, дами и господа, първият ден след техния брак, вече 2 юни, да ни върви целият брачен живот, да е сладък, да са така усмихнати и щастливи, както са на днешния ден. Пожелавам и вашия бъде съвместен живот да бъде винаги бял, сладък и многоетажен, каквато е вашата торта. Аплодирайте ги! На добър час, дами и господа, за семейство Тиними! Моля ви се, Марио Скорпийски изпревади Марио Скорпийски. Моля ви се, само неумъжени девойки. Готови ли са, кои са? Пригответе да се идваме пред цигари. Сега, гледай колко неумъжени има Боже, за да ще са учени нас. Готови ли сте? Размецате се! Размецате се, кои са? Готови! 3, 4!
Очакваме, скъпи приятели, сватбените ви клипове, щури моменти от абитуриентските ви балове, снимки за визията на Младоженци 2012 и всичко, което ви вълнува в подготовката и организацията на сватбеното ви тържество. Екипа на Планета Хера винаги ще ви помогне. Гледайте ни следващия път. До скоро!